날리는 벨벨벨 이젠 나를 배려해줘 배터리 낭비하기는 싫어 자꾸만 봐 전화가 펑 터질 것만 같아 몰라 숨도 못 쉰대 나 때문에 힘들어 심장이 떨어지네 왜 그 말은 너를 그래 자랑하는 건 아니고 아까는 못 받아서 미안해 친구를 만나느라 샤샤샤 만나긴 좀 그렇고 미안해 좀 이따 연락할게 이래 저러지마 얼마까지 않아 부르게 해줄게 baby 아직은 좀 일러 내 맘 보긴 일러 하지만 더 보여줄래 Try to baby 좀 더 힘을 내 여자가 쉽게 맘을 주면 안 돼 그래야 네가 날 더 좋아하게 될걸 해연하게 연기할래 아무렇지 않게 내가 널 좋아하는 막 모르게 Just get together and then maybe try 안절부절 목소리가 여기까지 들려 땀에 젖은 전화기가 여기서도 보여 바로바로 대답하는 것도 매력 없어 메시지만 읽고 확인 안 하는 건 기본 너무 심이 나보 이러다가 지칠까봐 걱정되긴 하고 안 그럼 내가 더 빠질 것만 같아 답장을 못해줘서 미안해 친구를 만나느라 샤샤샤 만나긴 좀 그렇고 미안해 좀 이따 연락할게 later 저러지마 어디가지 않아 헤어질게 너의 baby 너무 빨리 싫어 성의를 더 보여 내가 널 기다려줄게 Try to baby 좀 더 힘을 내 여자가 쉽게 마음을 주면 안 돼 그래야 네가 날 더 좋아하게 될걸 해연하게 연기할래 아무렇지 않게 내가 널 좋아하는 막 모르게 Just get together and then maybe try 또 네가 좋아 상처 입을까봐 걱정되지만 여자니까 이해해주길 속마음 들킬까봐 고민아 지금처럼 조금만 더 다가와 그리 오래 걸리진 않아 Just get together and then maybe try Real man, gotta feel on me like a real man Real man, gotta feel on me like a real man Try baby 좀 더 힘을 내 여자가 쉽게 마음을 주면 안 돼 그래야 네가 날 더 좋아하게 될걸 해연하게 연기할래 아무렇지 않게 내가 널 좋아하는 막 모르게 Just get together and then maybe try Те скачат, не честно. Добре, малко го настигнахме. Аз му давам от буста на този от мен. Монстра го изпреварих! Не брат, не ме бутай. Знаеш, Айде ние бе, сме с буст няма ли бе? договор. Как се прасна! Ей, по-спокойно бе, кола. Няма такъв монстър, брат, ти си велик! Давам ти Нобелова награда, ретард! Мале, как си цепи, нямам думи! Не! Монстъра, брат! И ще ми каза, че аз съм нула! Леле, брат, къде си тръгнал, бе? Айде, сега ми трябва буст, сега. Да, то финиша вече минахме. Присимо, вака! Къде е това бе? What the fuck? Ето го бе. Ето я по-скоро. Моята красавица. Ice White. Как се отваря парашута с ляв бутон на мишката? Чай са, шабетна отново на мен, шабетна, защото ще спечеля. Деси да ми се качи коефициент. 1015 вилера! Хай! Нещо, последните 3 пъти събираме над 1000 вилера. Хай! Газ! Тук на тези някой да не ме бутне, че много лошо става! Стига де!
О, сега хич не ме интересува. Всичките ги бутам. Не! Не! Изпадам! Фак! Мале. Мале, Айде, останах бус, последен, бус, бе! Илянка! Аз съм за теб, брат! Браво. Аз сега ги бутаме. Прав. Разминах се! Ти се размина, но аз не се. Иху! Ето. What the Let's fuck? go! Давайте! Време за тунелче! И за качество гъс! На мен ми е добро качество. Пича, ти само се прецака. Кой идиот ме удари? Не бе, брат, не бе! Това съм аз. Айде, мърни ме, човек. Айде, брат, бе, сериозно ли ме бутна тука, бе, брат? Шага съм втори, бе, идиот такъв! Как глупости, бе? Аз съм на 11-та позиция в момента. Не, то не ми изписа! Седми. Ти не знаеш колко се бяха сбутали тука! О, Гледай са! Пак ме бута! Браво! край. Не, одет. Не! О, аз съм още в тунела, прекрасно. Аз съм на 12-та позиция, много добре, прекрасно. Какво прави той, бе? Ужас! Добре, вече съм на 9-та. Да ви фака ми тъпите шибани тунели! На 11-та позиция. Никакъв късмет. Айде, байде, засилай се, бе. О! На коя позиция си? Втора! Газ! Не, Петърчо! Петърчо, твоята кошичка! Как Не, втора, бе? Трета! Как на трета, бе? Петърчо! Дай буст! Бързо буст! Аз съм на пета! Ей, защо ме забави това, бе? Пред мен е финиша! Пак ли забавяне ще има, бе? Не! Закачих на криво! Трети съм! Не! Човек, закачих на криво! Завърших трети, holy shit! Аз се боря за 5-та позиция. Как е възможно да завърша на трето място на Взимате буста, по дяволите! Това беше много напрегнато. Мале! 1106 филера! Хайт, motherfuckers! Айде на 5-та позиция!